хора, ние сме Fierce Games BG и днеска това е... Ще качи трети епизод на самата. Да, това е третия епизод на GTA Samp. Та да. Абе, някакъв ме стрелил. Къде е този вирус? Да ми дойде тук. Да ти дойдеш, ще видиш. Ама тук е нещо. Не ти къде си? В базата, ама... взема хеликоптер, има хеликоптер. Ти къде си? Ела на Гроув Стрит, макар че малко далече. Окей, аз не съм на Гроув Стрит. Пред на CG ще се чакам, чуля? Окей. Сега вижте моите умения на с хеликоптера. Да. Аз съм доста добър по принцип с хеликоптера. Доста добър ще не дам. С хеликоптера. Аз имам всяко полицейско моторче. Намерих го базата. Само къде беше Гроув Стрит. Аз ще съм посчитал. Значи някъде тук. Да. Чакай, ма там, ако има някой да се бие, ще не се бие, чули? Защото може... То няма никой. Поне. По-добре, че няма. Да, ясно си. По-добре, че няма никой. Само ми дойдат, аз съм подготвен. Макар че не знам никак подготвен. Това са къде на къща на Сичи. Толкова добре умира се къде на къща. Да бе се пробва. Не. Така. Следващия епизод мислим да бъде на Майнкрафт, нали те? Да. Разбира се. Кой не обича Майнкрафт? Почти всички. Го обичат? Не го обичат. Напротив. На мен ми харесва много. Понякога е изключен. Но понякога. Не шегувам се. Ти, брай, чекам те на покрива на съдия. Къде се намират тебе? Не мога да се ориентирам. Ти си един зелен, нали те? Да, съм зелен. И при тебе, почти до тебе има един лилав. Видях. Един лилав, червен, бял. Червен, бял няма. Ти можеш с червени, ти можеш и да с червени. Червени сега го видях и белия го видях. Ти какъв си? Бял. Чакай. Ей сега идвам. Стой там, аз те виждам даже. Зелен. Ерете, с колата. Сега ще какъв си. Не! Ето ме, пристигам с те. Ето ме. Аз си бял. Какво споръщата? Чуй такъв от болница, не си някакъв рич. Да, рич съм. Ето бе и мен, нека. Стреляй го. Нямам оръжие, тук просто като съм на мотор ми дал да и пуска оръжие. Защо решил сотката на същата? Защото тъп. Давай скачай. Качвай се. Оръжие, слави. Бе! Спиш ли? Добре. Ма не виж, махаме оръжията. Добре, нищо. Спиш ли? Абе, объркав. Как сега? Сега мисля, че се качва си епизод на GTA 2, нали? На Andreas Multiplayer втори епизод. Той е трети. Да, ама аз сигурно се качва втори.
Да. Сега се качва втори. Уау! Даде ли ти парите? Няма ми дай някой да... Ама не обикновено. Аз ми даде пари. 83. Колко? 83. На мен 80. Сигурно ще съм отзаде. Сега гледай как се прави. Гледам да. Да. Там. Колко ти даде? 6000. 6000. Ти видя ли? Да. Ама по-нависоко да се качвам ли? Ако бях ми скочил и да бъде добре. Ай, сега ще скоча по-нависоко. Някакъв написа shit. Ай, сега ще ми даде 20 000 според мен. Поне 20 000. Представяш да ни даде $1. Не, само на мен ми даде $1, на тебе 1 милион. Да. И ни бачки. Въпрос да бъдат всички налички. Това е да е най-високата сграда там. Хипер яко. Оу. 20 000 ми даде. 19 666. И на мен да. Има почти 20 000. Е, да. Да се качвам на сградата. Най-високо. Да, ако може. А вие в сградата ли? Не. Аз не мога да вия. Искам да скочим с парашута там. А ним нали има вход? А ти на буквичките. Къде? На буквите. На Вайно. Да. Колко са хубави в облаците. Размазани като да ни казвам какво. Като на Галю чорапите. Чорапито на Галя. Да. Аз так умря. А, да, ще умря. Повтарям, ако знаете кой Галя сме казали в миналите епизоди. Мисля, че втори май. Да, да, беше втори. Добре, аз защото сега съм забелязал, че тук при тия военните има джетпак. Добре. Да ти не е играч. Обаче пак ще стрелям. Ти къде си? Добре, да се срещнем някъде в... Трябва да се срещнем. Напиши, натисни Т. Ариас. Бич. Ариас. Бич. Ана, бич мада. Ти си. Съм казал. Енерджи. Качвай се. Спокойно, ама то тук има енерджита. Знам. Качвай се тук по... Той нали го виждаш? А не бе! Искаш да кали по тия завъртулки? Да. Окей. О. Я напиши на кой на Блад. Искаш водка? Не, ти си напиши го просто. Ама аз се качих на завъртулките. Напиши го бе. Влад, спокойно батко. Блад by GP едно. Тук е много яката сладка. Значи лъчетата. Но той не може да се излезе навън, да видиш ли? А да не може да излезе. Как излезе? През вратичките. Къде бе? То ти вратички ли са бе? Да. Мичето на мен ми изглежда кът. Да, и мен ми изглежда къде са залости няма. Ако сте виждал там, ако няма бургърджин, стейки и цял.
векосалните. Нали може да гледа там да вземеш примерно по Да. Отвънка не е много хубава лодката. Аз си грозотията, вътре е прекрасно. Аз се връщам вътре преди да се повърна. Там. Да, преди да се повърна хубаво. Не да закъсна. Чак толкова лош не. За не е дилен. Паднах във водата. За не е диленчето. Кой? Лодката кой? Да е наделяна. Не бе. Да не е тя, че да повръща. Ако не знаете коя е Диляна, по-добре да не знаете. Както Галю. Да. По-добре никой не знае кой е, освен нас двамата. Значи, чай се. Напиши на кой на Т. Напиши на кой на Q. Такива. На кой на Q. Кил. Да. Никъл, бе. На кой на... След половин час трябва да тръгвам. Ти? И сега е 1 часа. Аз 1:30 ще тръгвам. И аз. Окей. Еми, добре хора. Още им предполагам 10 минути час имаме. Колко? Аз искам на Майнкрафт. Още 30 минути. Не да говорите докато приключим този. Ела на Т стънт и Big Jump. Да, Big Jump. Аз първоначално там се телепортирах. Мръгъ. Адиде Energy. Energy. Drink. Не! Ти бе за малко да падна и ти ме блъскаш. Допълнително. От тук ли? Да, там е Big Jump. Особено като засилиш. Дюре! Аз го скочих. Да, аз видях как го скочиш надолу. Шат къде са. И че как учи там е? Използваш контрол, нали? Да, ето с път 10 контрол да скочим двамата. Напиши гъс, на кой на гъса 2. Гъс 2? Не, бе. Напиши на кой на гъса 1. Гъса 1 напиши. Какво ще правим тук? Како? Има сгради за скачане. Дойде ли на гъса 1? Че малко аз като се телепортирах на гъс 1, ама телепортира на някакъв терен. В някакъв бейсбол или нещо. Добре, че малко тази да пътя. Добре. Аз съм тук в Лос Сантос. Чай, че Галивер ме звъни. Сега чуй, че Галивер чакайте. Ало, Галю. Ало, вие колко ще телефон? Аз днеска няма да идвам на училище. Що? Не ми се ходи. Защо, момче? Как не се ходи? Защо? Как не се ходи? Ими, Сериозно? на тебе ходи ли са? Не се ходила. Не задължително. Аз наистина днеска няма идвам на училище. Болен съм. Защо? Болен съм. Сериозно ли? Да, бе. Галю, Да. сега кажи едно изречение, става ли? Чай. Кажи здравей, YouTube. Здравей, Ютуб. Не знаеш, че с Бисер снимаме клип? Сериозно ли, бе? Да. Ама ти ще Галю. идваш на Даско? Какво викаш? Ще идваш на Даско? Не, бе, болен съм. Цял ден ще снимаме с Бисер. Цял ден. Да, бе, от една... Да, цял ден. Нали ме ходи на Даско? Не, той и на него не му се ходи, е болен от мързел и аз също. Да, болен съм. Чай, дали, ако искаш да учиш Бисер. Бис, говори. Ей, Галя, болен съм, брат, твой. Чу ли го? Да. Ай, днеска няма да идваме. Ай, Добре, чао. чао. Ето хора,
Така, приятел, това беше Галимир. Чухте какво трипка е. Само като го видите, ще ви чакате всъщност. Някъде, ето точно, ще сложа една снимка негова, да видите. Ще да го снимах докато говори. О, това беше. Я, айде да им бием хексове. Ай. Аз да им бем си с байк. Не е някакъв стрит! Сериозно ли? Защо Това ме беше от епизода, дами и господа. Надявам се да ви харесва. Ай. Чао!